Така сега да видим това. Не трябва да се разболявам. Аз ако отида да направя... Добре, намет. Оф, стига бе по дяволите. Шансът да се разболея е голям, така че... Добър вечер, бро. Дримаре, да, тебе те забравих. Legendary, сега да видим новата бричка. Ето я. Просто, Emperor. Такъв цвят. Я видим. О, не. Чакай малко. Чакай малко ти. Това са имената, за които се сетих, затова. Така. Защото има един... Слагаме в старата бракма много ясно. Добре, сега. Сетих заради едно нещо, ама никой няма да разбере защо. Не ме интересува, човек. Чакай сега пътувам към мазето. Там ще ми... Ой, какво искаш ти бе неща си? Някакво НПС ме гони. Откраднах му Трудно, шибаната просто кола. не се сетих. Брат ми стримва ли? Не, той не може да стримва. Той едва стрима, пък вие да... Имам продадена моната кола от един пичага и мога да я ползвам в състезания. What? Как така бе? Продажба на коли. Добре, влизам. Аз си купих Emperor, човек, за 2 милиона. Да, брат, после ще има FIFA. Чули бе? Какво мисля? Какво? Купих си Emperor, ти имаш ли я? Не! Я провери. Ама Ако имаш пари си я купувай, човек, доста добра е. Пари, но аз ги събирам за тия другите коли. Оф, ти си от. За тия... как бяха бе? То май не е пристигнало още, де. Не мога да се сета как се казаха. Човек, аз си я пратих в стария гараж. Да, знам, че има друга тонигоща фирма, но повечето коли не могат. То освен мишки и прах нищо няма в него. Заслужава 100к абоната, ама аз ги имам 100к. Не бе, той сигурно има предвид в Twitch. В Twitch... В Twitch 100к абоната, аз не знам никой да има. Защо брат ти не снима с фейскам? Защото компа му не може! Компа му е слаб! Ако снимам с фейскам, трябва да се OBS, ама... С OBS компа му умира. Чакайте! Имам друга идея, обаче не знам дали ще ти се занимава. Не ми се занимава. Опа, ето я! Чакай, пристигна ми количката. Да си жив и здрав, чакай малко, аз имам... Човек ще ми чакаш 5 минути да тунинговам, да си изхарча парите. Леле, мале, то се лут. Добре. Брат, нямам рожден ден, защо ми го чиститиш? Мале, красавица човек. Някой цъка ли лига? Често казано... Той така си изглежда готина, без тунинг. То даже изглежда с едно е тунингована, виж гумите. Това е вече мощност. Яре, аз съм вътре, давай, Димитри, давай. Добре, чакай малко, аз са тунингован в момента. След малко де. Хора, аз снимам Т-20 и тази кола ми е най-бързата вече. Какъв дивца. Това много го обичам. Тази коя дават по-добра за стънтове. Я да я видиме. Emperor казваш, така ли? Я да видим сега. Каква е тази таратайка, пичове? Така време да, Рафт не е тежка игра пък, защо? Не, тук говоря с чата. Добре, не ми трябва спирачки, мога и без спирачки, това какво е? Чакай бе, къде е Emperor? В Legendary Motorsport или? Да бе, човек. Чакай не ме... Къде я виждаш? Това е супер грозно според мен. Има Оцелот, има и Пегаси Темпеста, къде има Emperor. Ето е Emperor. Аз да не си изпуснал бе. Не такива. It's so beautiful. Карбонов капак. Пичове да си я купали. Чакай, млъкни малко тунингован си бричката, човек. Какво е това бе? Неони. Няколко дена ще ми купя GTA, може ли да ме добавиш, където ти сам трябва да влезеш. Просто влизаш и джойнваш. Ти още сега мога да си направиш акаунт и да влезеш. Не, искам такъв цвят. Да, не е хубава. Ще я купя и ще я тунинговам на клип, за да е по-яко. Те си огледала нещо, изобщо не ме кефят. То се носа на играчка, ето тези ще закупя. Има 6 милиона долара. Да, имам 6 милиона долара. 6 милиона имаш? Ами да.
И няма да си купиш колата. Искам да го направя на клип, не сега. Еми, аз в момента го правя на клип, бе. Ама ти. Затова ти казвам да ми изчакаш малко. Добре, не. Ще караме Аз, малко. Хора, Ще това Феникс мисля, че това други изглежда супери, така ли? Я да супер видим. готино. Бога пи Охо, Феникс. не. Връщам си думите назад. Ама аз не знам дали Емперора го нямам. Не съм сигурен. Това заключено ли е, бе? Еми добре, тогава малко... То не си личи. Къде са, бе? За два бона. Оле, мале! Итали, GTB. Леле, мале! О, това бебче е брутално. О, ето такова Това трябва на да си мен взема. повечето неща са ми заключени човек. О, мале. Скапала работа. Това трябва да го направя. Това нещо трябва да си го купа. Ето го Нелото, леле! Ето къде са били тези коли, аз се чудя къде са. Добре, това мисля, че изглежда готино. Ето ти още малко. Мерси, бро. Лъв за теб, пари, чакаме те. Добре, почти съм готов. GTA по-хубаво по принцип от Rockstar, защото е по-ефтино. Спойлера, най-важното нещо. Да. Това стана като самолет, бе. Скарам с моята розовата. Имам си парички, аз си викам да свърши. Ама да, ме много кеф. Кое? Трансмисията. Откъде се взе, бе? Гумите. Брат, откъде се взе? Какво правиш с колата ми? Ти че убиец, мен са ме маркирали заради теб, леле, мале. Карам убиец, ме описам. Тези мисля, че са брутални. Убиха ме! Факит. Имам ли заряд? Не, нямам Уил заряд. Color. При да свириш, бе! Чакай сега, какъв цвет да са ми гумите, бе? Не знам, подгони ме полицията. Искам се да е отда- малко по-шара на колата и затова ще избера ето тези гуми. Не, няма никаква разлика дали е в Steam или Rockstar. Леле, Rect 2G, брат. Bulletproof, много ясно, бе. Да не ми пугат гумите. Tire Smoke. Айде, сини са гумите и син ще бъде и цвета на смолка. Да Защо? затъмниме прозорците. Защо жена ме убива? Готов съм. Давай. Чакай После. малко, не. Армора трябва да си качиме. Спирачките. Emperor, много ясно. От си мога да ти крадат акаунта по-лесно. Не, това няма да го добавим. Какво става? Хора, вижте за какво става въпрос. Добре, айде, защото аз не виждам, искам да почваме. Това е брутално готино. Колко е часа, бе, човек? Закъсняваме. Добре, айде хора, това е.